Значи, има се много такива коментари, които се смееха на моя компютър. Алабала 5060 Ti 16 гигабайт не е нищо, не знам си какво. Сега ще ви покажа бенчмарк на най-силната игра, тай където изисква най-много от компютъра, от всички игри в момента, Cyberpunk. Други компютри го карат с 20-30 FPS-а, такива където вие имате в България най-многото. Сега ще ви покажа с какъв FPS го караме тук в Дания с 5060 Ti-ките. Ще видите всичко тук, имам и такъв смарт плок на компютъра, ще видите колко вата точно дърпа компютъра и всичко. И айде да ви покажа. Аз само забележете първо, че всичко тук свети синхронно. Компютъра, миската, клавиатурата, всичко включено и свети синхронно. Така е, модерните системи, всичко е синхронизирано. Айде сега да пуснем бенчмарка, да видим този компютър дали става за нещо. Да видим дали вие още сте толкова отворени или дали малко вече се сдухате, малко дали се примерите малко и да не ми се държите толкова отворено. Този бенчмарк може би се ви изненада, защото не знам такива компютри дали има в България. Почна бенчмарка. FPS-а е 197-85. Такива компютри има ли в България? 5060 Ti. Сега си видите и колко ток дърпа. Я дай само да видим тук. Ето, 220 FPS-а. Cyberpunk, най-тежката игра, го кара без проблем 220 FPS-а. Ето колко ток дърпа от стената. Това е само компютъра. 300 и малко вата дърпа от стената. Тук имам един Stream Deck, който всички виталните неща ги показва. Колко процент GPU, CPU, колко вата, колко от едното и другото. Всичко тук го виждаме. И така, average FPS 190 FPS, Какво викате сега? Още ли сте отворени,